Така че на един етап ние може да си помислим, че има някакви странични ефекти от цялата тая процедура, но на един по-късен етап нещата да са по друг начин. В началото сега се сещам, че пропуснах понякога, ние искаме да лекуваме определена болест. Имам камък в жлъчката. Искам да го изхвърля и човек почва да пости. Аз затова нищо не искам като пости. Нито на духовно ниво, на нищо. Нещата се случват, защото съм осъзнал, че е автономен, на всичко е автономно. И каквото трябва, в момента в който трябва, то се изплува. Обаче не се получава. Първи, втори, трети сух пост, явно не работи това нещо. Ние не виждаме другите неща, които организма е подготвил. Той камък го е направил. Значи той е събрал тия кристалчета, направил ги на писъчинки, направил ги на камък, за да стоят там като изолиран случай. И да чака момент да подготви, нали, почвата, деца казва, да подготви условията, да възстанови жизнената сила на организма. Там е проблема, че жизнената сила трябва нейната циркулация, нали, в организма да се съживи. Това не става с храната. Става, нали, с това чистене, за да протече енергията. И човек в такъв случай се отказва. Или има псориаза. Кожата е последна грижа за организма. Последна грижа му е на организма. Вътрешните органи иска да го прави. Ние също време не можем да видим какво е пък той е свършил с еластичността на нашите артерии. Там е невидимо какво е станало. Ами ако се спука една артерия, ако тя е била преди спукване и се спука. Но в такива случаи отива човек на доктор, казва, аз позната ми беше писал така. Казаха ми, удебелена стена на жлъчния мехур, ми естествено, като има голям камък, ще удебели стената, за да може да понесе тежестта на камък. Както когато се пазарим от магазина, когато сложим нещо по-тесно, слагаме двойна турбичка, какъв е проблема?